Здравейте! Вие гледате Code Fashion TV с мен Мария Йоанна Минас. Намираме се на най-новото аниме събитие в България – Anicon 2022. Ще бъде много интересно. Останете с нас и гледайте! До мен вече е Обена Джонс, организатор на Anicon 2022. Здравейте! Разкажете ни повече за събитието. Какво се очаква да видим днес? Здравейте! Днес е втория ден на събитието. Имаме участие от групите. Това са два вида групи. Типично в тези шоута първо се представят косплей изпълненията. Това са тематично облечените в японско аниме персонажи, герои. И след това имаме и K-pop и J-pop групите, но тази година, честно казано, преобладават K-pop групите. Бяхме много приятно изненадани от броя групи, които се записаха, така че просто през целия ден сцената ще гърми от изпълнения. А как премина първия ден от събитието? Първия ден също беше много колоритен. Отново имахме соло изпълненията на косплеерите, но, както казах, аз знаете, че се занимавам с междукултурни събития и естествено съчетах тематичното косплей тук с японската култура. Тъй като всички знаеме, нали, това е японско аниме и аз трябваше да го направя мой тип събитие. Затова имаме много нетрадиционни елементи, които ги няма при другите шоута и това ни прави различни и интересни. Културното, което видяхме вчера от японската култура, беше 4 уркшопа, които бяха организирани от 18-то училище, възпитаниците от японските паралелки на 18-то училище, които направиха огромни уъркшопс по калиграфия, по оригами, по омамори и хайко. Това беше правене на японски талисмани, писане на стихове и всички знаем, нали, калиграфията вече какво е. Това беше много интересно. На сцената имахме изяви като кимоно шоу. В две части се видя част на колекция от кимона, които след това бяха за продажба и повечето бяха изкупени. Това беше една уникална възможност за публиката да се здобие с традиционно истинско японско кимоно на много достъпна цена, която беше направена от собственичката на колекцията специално за нашето шоу. Днес също вече видяхме представяне на кимоната, но бяха в друг стил. Видяхте, това беше по-лежерен стил, имаше якета, съчетани с рокли, докато вчера беше много традиционно интересно. Вчера също имахме чайна церемония, която беше представена от мастър, японски, китайски учител, корекция, защото чайната церемония започнала в Китай. И Япония я е наследила от китайците, затова решихме да покажем оригиналната и версия. Милена Петрова, всъщност не Милена Петрова, а нейният син, Жоро Петров, Гого Петров, той представи колекция, която е вдъхновена от Япония, която мисля, че ще видите отново и по-късно. Това са 3 дамски дизайна и 3 мъжки дизайна. Може би той сам ще ви разкаже за нея по-късно. Звучи много интересно. Няма как да не ви попитам, вие самата фен ли сте на аниметата? Няма да лъжа. Не съм фен на аниме. Започнах да се запознавам с анимето покрай идеята, която се роди. Всъщност цялото събитие се роди благодарение на 5 тинейджери, от които едната е моя дъщеря. Знам, че децата ми гледат аниме, харесва ми, нали, че си имат хоби. Никога не съм била фен на аниме, но
реших да съчетая тяхното хоби. Те ме помолиха, казаха, защо ние не организираме едно хубаво аниме събитие, което да е контрастно на другите. И както казах, съчетах тяхното хоби заедно с моето и виждат, че ще получи нещо прекрасно, което много се харесва на всички. Отзивите вчера бяха уникални. И повечето позитивни коментари мога да кажа, че са от хората моя възраст. Това са родителите на младото поколение, които всъщност са аниме фенове. Това даде възможност на много родители да дойдат заедно с децата си и да се запознаят с хобито на своите деца и да има едно така по-добро разбиране на тази аниме култура, защото много хора бяха възхитени и казаха: «Вау, ми ние не знаехме, че има толкова много фенове, не знаехме, че тези деца творят», като се разходите, нали, по щандовете, ще видите съответно красивите неща, които са ръчно изработени, и това всичко е от аниме фенове, и после ще видите и атмосферата, те колко се вълнуват и колко им харесва и колко старание влагат в направата на сценичните костюми, на гримовете. Така че аз наистина се възхищавам на това, че тези деца се откъсват от екрана, откъсват се от своите таблети, от телефони и започват да творят нещо, което е свързано с тяхното хоби. И с междукултурното така има по нещо за всеки. Майките могат да дойдат да си закупят страхотни обици. Имаше томбола, която вече днес я няма, тъй като се изчерпи вчера. Но отново ще видите, има прекрасни сувенири, има много разнообразни неща за абсолютно всички. Звучи наистина страхотно. Нямаме търпение да видим всичко, за което ни разказахте, и ви пожелаваме още много такива големи и интересни събития. Много ви благодаря за подкрепата. Благодарим и ние. До мен е Яна Спасова, вносител на японски кимона. Здравейте, разкажете ни какво ви вдъхнови да направите тази колекция. Здравейте, ами и самата аз много обичам Япония, обичам японската култура. И всъщност нещата така се разраснаха, че когато имах възможност да придобия едно, не можах да спря до едно. Разкажете ни за тенденциите в кимоната. Тенденциите са, че всъщност все повече се стараят хората в Япония да носят кимона по по-модерен начин и да ги изнасят извън вкъщи, извън местата за чайна церемония, извън ресторантите, и да ги приобщават, да ги адаптират, дори по така аниме начин, както видяхте, с рокли, с вариант яке да се носи като рокля и така нататък. А как се лансират на българския пазар? Ами за момента е много интересно, защото хората, които се обаждат към нас, много дълго време са търсили нещо подобно. И всъщност не знаят, че това нещо вече е достъпно и в България. Тъй като виждаме, че сте фен на аниме културата, бихте ли ни казали кой е любимият ви аниме герой? Само един ли трябва да посоча? Не, може и няколко, да ни разкажете за най-любимите ви. Добре, ами в момента съм на вълна Блич, в момента така много ми е мило, защото когато те първа се запалих, Блич беше много голямо. От Блич много обичам Ренджи, Рукия, Бякоя, Ичиго, всички общо взето. Но също така напоследък и Модао, едно китайско аниме, ми стана много любимо. А какво ви запали по аниметата? Какво ме запали? Всъщност, когато бях много малка, единствените анимации, които можех да гледам, бяха японски и бяха преведени на немски. И тогава всъщност не знаех, че те са японски, тръгнах да уча немски и едва след като вече задобрях с немски, разбрах от интернет, който се появи по едно време, че това всъщност са японски анимета. Звучи страхотно, колекцията също наистина е много красива. Пожелаваме ви много успех за напред и още по-мащабни събития, на които да представяте красивите творения. Много ви благодаря и благодаря на Албена, че ме покани на това събитие. Аз също ти благодаря, че се включи, и наистина това беше една прекрасна добавка към самото събитие, защото, както казах по-рано, се опитваме да покажем японската култура и това е един страхотен елемент. Кимоната, нищо не показва Япония по по-хубав начин, отколкото колоритните кимона, които Яна представя, показа на сцената и имат възможността и публиката да закупят. Така е, страхотни са. Благодарим ви за разговора. Благодарим и ние. Благодарим.
желая да поканя дизайнерът Гого. Това е Георги Петров. Аплодисменти за него и за неговата колекция. Здравей, Гого. Би ли ни казал, какво те вдъхнови да сътвориш тази прекрасна колекция? Преди всичко съм да кажа, че аз съм правил само мъжките модели в тази колекция. Shout out за майка ми, която е направила женските в нея. За самата инспирация в колекцията, аз от малък харесвам японската култура. После имах така доста дълъг weed период, така че да, това е. Благодаря на всички!